Госпожа Захариева, добро вечер. Ви благодарам што сте гостин во нашата емисија. Благодаря за поканата. Во моментов актуелни се седниците кои што заедничката комисија бугарско-македонска ги има во однос на историските и образовни прашања. Што има ново да кажете околу нивната работа? Радвам се, че комисията реши да заседава всеки месец, защото според мен е важно да имаме някакъв видим резултат в обозримо бъдеще. Въпреки че договорът се подписа на 1 август 2017 година, де-факто той влезе в сила от 14 февруари 2018. Имаше процес на ратификация, на обмяна на писмата за влизане в сила и комисията заработи 3 месеца след него. Де-факто тя работи, скоро ще стане година от нейната работа, но това, което е най-важно според мен е какво учим децата си и ние трябва да ги учим на истината. За да можем да изградиме приятелство, което виждате каква голяма промяна има от подписването на договора до сега. Тя има е ли много промена? видима. Я гледате вие мисля, че има много позитивна промяна в отношенията. Първо толкова срещи, голяма подкрепа, която България оказва на Република Северна Македония вече по пътя на европейската интеграция за членството в НАТО. Знаете, че ние бяхме едни от първите, които ратифицираха протокола и много се надявам декември месец на срещата, която ще има в Лондон, да сте вече пълноправен член, да е приключил ратификацията във всичките парламенти. Ще дам конкретни примери. Отворихме януари месец тази година търговската служба, която беше затворена 2015 година в Скопие. Имаме за последните 6 месеца на 2018 година повече инвестиции от България в Република Северна Македония, отколкото предишните 2 години. Всъщност българският бизнес е инвестирал при вас над 800 милиона евро в последните 10 години. Имаме почти 10% ръст на българските туристи за 2018 година. Имаме също и около 3% увеличение на ръста на вашите граждани в България. Огромен интерес от страна на български фирми. 10 години прекъсване имаше на заседанието на смесната икономическа комисия. Виждаме увеличение на стокообмена, което е много важно, т.е. бизнес иска да започва да се свързва. Мисля, че има много видими и позитивни промени, но имаме и дълъг път да извървим и за това аз мисля, че за да бъде абсолютно неразрушимо приятелството, каквото трябва да бъде между нас, нелогично е да бъде по друг начин, ние наистина трябва да стъпим върху истината, за да не може каквито и да са трусове да развалят нашето приятелство. Верувате дека комисията има капацитет да го обезбеди ова што го зборувате? Знаете, сите други параметри очигледно е дека функционираат помеѓу двете земји, меѓутоа кога ќе се спомене историјата, секогаш одиме со онаа флоскула да се остави историјата на историчарите. Меѓутоа која е историја и кои историчари? Истината е, че политиците като че ли сме по-смели от историците и ние вече извършваме съвместни чествания няколко пъти на общите за историята ни и личности и събития. Но комисията повечко време и отне да го препоръча това, но се радвам, че вече от последното заседание има видим резултат. Мислите дека на историчарите им трябва да пораснат да ве следат вас политичарите по чеко? В договора много ясно е разписано. Там пише, че те трябва да стъпат на автентични исторически факти и източници. Да. И тогава, когато говорим за такива моменти от нашата история, когато имаме много писмени следи и самите хора, за които говорим, сами са писали, т.е. от тях изхождат източници, нали, не знам какво точно разсъждават и мислят, но е много важно, разбира се, те да бъдат оставени да вършат работата си на спокойствие. От друга страна е много важно и те какви послания дават, защото е важно не само какво се разбират за стените, а какви публични послания след което отправят в обществото. И много важно наистина какво учим децата си. Тоест, на мене ми се иска комисията да стигне до промяна на учебниците и разказване на истината. Ние не искаме нищо повече. Ние искаме да се казва истината на нашите деца.
Тоа е задача за историчарите во делот. Меѓутоа, ќе се согласите и вие дека честопати токму политичарите ги користат овие недоразбирања или не подеднакви видувања на историјата за добивање на политички поени преку изјави. И това е една од големите грешки на Балканите, и като цяло. Се уште очигледно имаме процеси на растење пред нас, затоа што тука таму постојано има изјави од некои, дали владини, дали опозицијски представници, кај вас, кај нас и во другите земји од Балканот, кои што упорно наместо процеси на пријателство, што велите, удираат на некои националистички наративи. Ами да. Вижте, имаше го години наред и при вас много осезаемо беше. Имаше, нека да не забравяме, съвсем доскоро се финансираха филми от страна на правителството в Скопие срещу България. България е първата държава, която ви е признала независимостта. Винаги сме помагали. Надявам се всичко това да е на заден план вече, но съм реалист, ще трябва път да извървим. И на Балканите много често наистина има много история. Ние сме наситен част от света, бих казала, не само от Европа, с много история. Тежка история. Имаме тежка история, имаме тежко минало. Но нека да взимаме примери. Примерно ще дам за пример България. Не сме имали никак лесни отношения с турци, имаме много приятелски отношения. Не сме имали никак лесни отношения с гърците, имаме чудесни отношения. Колко улици се казват Василий Българоубиец, например, в Атина. Но това не ни пречи да имаме най-приятелски, най-близки отношения в момента. От историята трябва да се учим и да не допускаме грешките си. Сигурно процесите на интеграција на Северна Македонија кон Европската унија ќе помогнат, меѓу другото, за овие процеси што вие ги зборувате. Вие на некој начин директно бевте посматрачи, ако ништо друго, на процесот на разговори помеѓу премиерите Заев и Ципрас и големи помагатели на тој процес. Сега, откако целиот процес е завршен, може ли да се сетите колку беше тешко во вашето време на председателство со Европската унија, како и директно инволвирана на некој начин во целиот процес? Беше предизвикателно, но беше и голяма възможност. И беше голяма възможност за региона. Защото България постави изключително високо, така като също това беше най-важният външнополитически приоритет, европейската перспектива на страните от Западни Балкани. И мога да кажа най-смело, върна тази тема в Европа. Знаете, че не е много популярна изобщо разширяването. Знаете, че Европейския съюз е процес на реформи, мина през редица кризи. Целият свят мина през редица кризи. Няма да крия, че не беше лесна тема, но пък постигнахме не малко. Постигнахме всъщност страшно много за 6 месеца. И най-важното, в резултат на срещата за първи път от 15 години, 2003 година в Солун, предишната, която отвори пътя на черта и за нас, включително тогава, пътя за членство. Сега с Софийската декларация, Софийския дневен ред, с конкретните проекти, с конкретните пари на масата за свързаност, за дигитален пазар, за млади хора, за бизнес, с решението, на съвета, който аз председателствах юни месец миналата година, съвета по разширяване, с подписването на нашия договор, с подписването на договора между вас и приятелите от Гърция. Мисля, че нещата изглеждат доста по-добре. Каков знак може да биде за регионот? Се уште имаме отворени прашања. Тука е Косово и Србија. Може ли да биде некаков ветер в гръб, може би како пример? Какъв знак да бъде? Посланието е, че разбира се, че трябва да се гордеем с историята си и да се учим от нея. Но много по-важно е да гледаме заедно напред и да изчистиме всичко, което е натрупано и да стъпиме на истината. Защото докато нека да се състезаваме наистина кой е най-развит, най-богат, с най-много туристи, с най-много бизнес. И това е наистина по-доброто състезание, така да се каже. Кой повече привлича и позитивно състезание предвид. Нали всички се стремим към членство в Европейския съюз. Тогава границата няма значение. Свободното движение на хора е важно. Бизнесът е общ. Така че това, което наистина
трябва да направим всички заедно тук, е да стъпиме на истината, но да гледаме повече в бъдещето. И най-вече заради хората. Защото най-големият проблем на балканските държави е обезлюдяването. Всъщност това е най-големия капитал, който имаме ние. Това са хората. Колку Европската унија тука влие во која насока? Затоа што има двете изедната дека влезот во ЕУ ќе значи овозможување подобар живот дома и граѓаните ќе останат, а другата дека ќе се отворат врати па ќе излезат. И двете ги има. И двете ги има, само че тогава когато ти нямаш перспектива, че ще станеш член или ще започнеш поне преговори. Не ни размислуваш да останеш дома. Ти защо не мислиш да останеш. Мислиш трайно да напуснеш. И аз гледах скоро някъде изследвания и за вас, и за Албания. Хич не бяха позитивни цифрите. За това какъв процент от гражданите желая да напуснат държавите си. Никога чак такова желание. В момента, примерно в България, напуснаха свободното движение на хора, конкурентоспособността, възможността, ако си конкурентоспособен и с големи умения да се намериш работа във всичките 28 държави, разбира се, че е примамлива. Но от друга страна, в последните 3 години се забелязват тенденции. Тогава, когато започнахме да се изравняваме с средните нива на Европейския съюз, хората да започват да се връщат. И то позитивното е, че младите хора започват да се връщат. Аз ще ви давам цифри, защото цифрите говорят по-добре от думите понякога. Само за 10 години, от 2007 до 2017 година, 31% от средните за Европейския съюз, говориме за доходи, за БВП, за брутен вътрешен продукт и за производителност на труда, е била България, когато влиза в Европейския съюз. В момента сме на 51%. 20% за една година и като доходи, и като брутен вътрешен продукт. България е с безработица за 2018 година 5,2%. При 10% в началото на членството на Европейския съюз. Два пъти. Като тези 5,2% са под средното за Европейския съюз. За Европейския съюз, ако се наложи 7,3% безработицата средно. И под новите държави членки, където е 5,4% средната безработица, ако се мериме с държавите, в които по едно време сме станали. Износа за Европейския съюз, нещо, което дава хляб, дава производителност, повече от 2 пъти се увеличил за 10 години. Ако е бил, ако се не лъжа, 7,5 милиарда евро износ от България за Европейския съюз 2007 година, сега е 17,9 милиарда износ само от България за Европейския съюз. Тоест 63% от износа за България отива в Европейския съюз, малко над 50% е вносът от българския внос е от Европейския съюз. Ова се податоци во врска со стандардот, економските параметри. Абсолютно. Да, што е со оној другиот дел од аспект на демократизацијата на општеството, борбата со корупција, човекови права. Колку Европската унија и влезот на Бугарија во ЕУ ги менуваше овие аспекти на животот? Всъщност това е най-ценното, което получаваш, когато станеш член на Европейския съюз. Наистина, икономическите показатели са изключително важни. Те са важни, защото задържат хората тук, защото дават добър стандарт на живот. Но най-важното нещо, което дава, това е самочувствието, че си част от най-демократичния и най-успешния проект за демокрация и мултилатерализъм в света. До сега създаван, това е Европейския съюз. Най-успешният проект за мир, за сигурност и за права на човека. И тогава, когато си част от това голямо семейство, това силно семейство, с свободата да правиш бизнес, истински пазарна икономика, с социалните защити, които има. Овој проект на европските народи, олицетворен во Европската унија, оваа година се соочува со прилично турбулентен период. Тука се европските избори напролет, Брекзит процесот и слично. Како мислите дека ќе влијаат овие процеси врз иднината на ЕУ? Ги видовме пораките на францускиот председател Макрон од аспект на тоа дека потребна е ренесанса на европскиот либерализам. Всъщност, това е парадокса. Никога запазването на правата на човека, на демократичните процеси не са били
толкова важни, а пък като че ли са и доста застрашени в момента. Да. Това се обсъжда от доста време. Всъщност, мигрантската криза донесе големи промени в Европейския съюз. И вие ме питахте колко беше трудно да наложите темата Западни Балкани. Ами тогава много по-важна тема беше миграцията. Да. И все още е важна тема. От тази гледна точка, засилването на... Ама при Балканът беше важен в тази мигрантска Разбира се, криза, и така, това. да. Истината е, че Балкан е част от Европа. Така. И няма по-естествено място на страните от Балканите от Европейския съюз. Разбира се, това е двустранен процес. Пътя не е лесен. Аз съм била в екипа на Министерство на околната среда и водите, една от най-тежките глави, между другото, за затваряне. И дори за отваряне тежка глава. И знам колко много работа се изисква и колко много отдаденост и подкрепа на цялото общество. Да. И на администрация, и на политически елит, политически партии, зрялост на политическите партии и на политически елит, търпение на гражданите. То няма да стане като с магическа пръчка. Нали? Започваме преговорите и веднага всичко се подобрява на следващия ден. Но всичко, което се прави, то се прави заради гражданите на съответната държава, да имат добри демократични стандарти, добри екологични стандарти, добро правосъдие, добро управление, добра бизнес среда. Тоест, вие трябва да сте готови, за да станете част от този голям конкурентен пазар, за да оцелее вашия бизнес. Изборите са сега, съвсем скоро. Има различни прогнози, че много ще се увеличат евроскептичните депутати в Европейския парламент. Нека да изчакаме да видим. Затова предложението, например, на президента Макрон за така агенция за демокрация или какво беше го нарекал, е много важна. Институционализиране на никой начин на демократията. Да трябва, да. Ние не трябва да стоим безучастно да гледаме тогава, когато има атаки хибридни, тогава, когато има дезинформационни кампании. Трябва всеки от нас, политиците, да си мисли, че не е много лесно е вътрешно-политически да обвиняваш Брюксел за всичко, ама Брюксел сме ние. Нали? Ние сме там да вземем тия решения. И повече трябва да обясняваме, според мен, на хората какво е това Европейския съюз. Хората са свикнали да живеят с това. Дори в България само 11 години по-късно никой почти не си спомня какво беше преди 11 години. Може би време Европа да учи малко и от балканските народи. Како ние винаги ова година ги решавахме. Всъщност това е важното на Европа. Това е точно различията. Смисъл, всеки има какво да научи другия. Всеки има какво да научи другия. И това е силата на Европейския съюз. Господи Захариева, ви благодаря много.